Казват, че перфектната маса не съществува, а ние открихме цели 3. Коя ще спечели? Сега ще разберем. Първата маса е тази на кетер, сгъваема работна маса, която съчетава стабилност и мобилност. Лека, разгъва се за секунди. Включени са 2 стеги и е на 2 нива. Супер лека, супер удобна. Издържа до 453 кг. Аз не съм толкова, но не пречи да опитаме. Да, пробваме. Проба грешка. Със сигурност съм доста по-малко, но все пак няма проблем да издържи и повече, а пък и не вярвам да използвате и да слагате неща от 453 кг върху нея. Най-важното за нея е, че тя самата тежи почти нищо. Следващата маса е тази на Tactix. За мен лично е фаворит. Защо? Защото съчетава удобство, функционалност и стабилност. Малко по-тежка е, но пък за сметка на това имате колела и можете да си я теглите. Тези килограми, които са в плюс, винаги ви дават една стабилност. Масата Tactix отново идва с тяги с бърз захват и можете да ги използвате по същия начин като тези на кетера. Разликата е, че няма второто ниво работно, но това не би трябвало да е кой знае какъв проблем. Имате 4 ограничителя, които можете да използвате върху масата, 2 стеги отново. Най-големият плюс на тази маса е, че можете много лесно да сглобите следваща маса до нея. Просто слагате. Ако искате ги правите в тази посока, ако искате на дължина, сглобявате 2 маси една за друга. Даже не 2, можете да сглобите колкото си поискате. Това е страхотно. Също се разглобява и сглобява за секунди и отново казвам, масата има колелца. Последната маса е тежката артилерия на Bihoi. Това е не просто маса, това е цялостна работна станция. Освен, че отново има колела и може да се сгъва, имате възможност до 72 см ширина да разпъвате, да ги събирате. Тук имате отвори и тук имате място за рязане с диск. Освен това, тези подпори тук също ви се ограничават. Имате стяги за бърз захват, които също можете да използвате, за да захващате плочата, която ще режете. Можете да използвате и ето този прахоловител на Bihoi, който също може да се монтира тук и направо да пробивате. Това е цялостна работна станция, която не може да бъде сравнявана по никакъв начин с другите маси. Доста по-тежка и доста по-стабилна. Ти коя избираш? Пиши в коментарите и купи своята от e-meister.com.